ти. Благодаря ти, Таня. Сега отиваме към един репортаж за една личност. Вече повече от 70 години един лекар спасява хиляди болни. Това е професор Станко Киров, който днес навърши 90 години. Той не е спирал да работи, а хората, на които е помогнал, са над 40 хиляди. Заедно със свои колеги, професор Киров отпразнува юбилея си в Националната онкологична болница. Министърът на здравеопазването и председателят на Здравната комисия в парламента уважиха лично известния медик. Първи в България и втори в света, професор Киров въвежда лечение на рака на гърдата, при което ако болестта е в начален стадий, жената не губи гърдата си. Въвежда и различни оперативни техники, които и до днес се използват. Колегите му говорят за него като пръв измежду хирурзите в България. Дори днеска на юбилея, който чествахме, имаше пациентка, която изрази своята благодарност. Тя е оперирана преди 27 години. Все още е жива и здрава и казва: аз дължа живота си на този човек. Станко Киров е работил и в други държави, сред които Италия, Франция, Русия и Германия. Известен е с над 180 научни публикации. Той е и съавтор на първата книга за рехабилитация на болни от рак, издадена в Централна и Югоизточна Европа. Днес стана ясно, че президентът ще номинира професор Киров за високо държавно отличие. Освен това, докторът бе обявен и за консултант към Националната онкологична болница.